е празникът на добротата. Празник е и на светлината. Празник да стоплим нашите души. Празник да зарадваме нечии очи. Независимо какво ни предстои, Коледният дух пак с доброта ще ни дари. И не забравяйте, вярвайте в Коледното чудо! Коледа, време е за вълшебства. Казват, че сега мечтите се сбъдват. А моята мечта е да помагам на хората. А за да направя това, трябва да знам от какво се нуждаят и за какво мечтаят. Това означава, че сега е моят звезден миг да бъда журналист. А моите първи репортажи ще бъдат с най-любимите ми хора от моето семейство. И така, фокус-мокус, микрофонът е в моите ръце, операторът е готов с камерата, моята майка мога да започна. Здравейте! На прага 2021 година сме. Пожелайте си нещо само с едно изречение. Много, много здраве, обич и топлина за всяко семейство. Това беше моята прекрасна баба, която винаги ми помага. Много игри. Това беше моята любима сестричка. Да бъдем винаги заедно. Това пък беше моя баща. Благодаря ви, а какво остава да ви пожелая? Много усмивки, топлина и спокойствие. Най-ценният подарък е, че сме заедно. Скъпи приятели, това беше от мен, Магдалена Блажева, репортер на предаването Заедно от дома. До нови срещи! Обичам ви! Здравейте, аз съм Ивана Динева и днес ще отправя едно нестандартно пожелание за коледа на новогодишните празници в ролята на Сашето. Здравейте, аз съм Вероника Давидова и ще участвам в пожеланието в ролята на Ванката. Тази година съм много тъжен. Украсил съм елхата, пуснал съм всички светлини по къщата, но някак нещо не е както трябва. И се чудя, обаче се сетих. Моят приятел Сашката не е до мен. Обаче, както всички знаете, аз съм много умен и се сетих как да направя така, че той да бъде с мен. Сашка! Искаш ли да пожелаем нещо заедно на всички тези мили хора, които са отделили от времето си да бъдат с нас? Абе, много силна бе, Ванка. Как да не искам? Навярно, аз и ти не се познаваме, но в една и съща ситуация се озоваваме. Да си стоим вкъщи, у дома, се оказа най-голямата игра. Пожелавам на всички здраве и късмет. За новата година, берикет, да бъдем смирени и добри, независимо дали навън вали. Вярвам, че ще изгрее слънце най-накрая и пак ще вървим двама до безкрая. Весели празници от Ванката и мен, отдайте се на коледния плен и до някой хубав слънчев ден. Мили хора, бъдете здрави, щастливи и запазете топлината на Коледа в сърцата си. Вярвайте, че ние изпращаме една необикновена година и ни очакват нови предизвикателства, споделени мигове и много любов. Весели празници! Елхата свети празнично красиво, носи радост и мечти, нека музиката никога не спира в нашите души. Когато гледаш светлините и елхата, всяка снежинка, която пада от небето, да ви пълни с любов в сърцето. Пожелаваме ви най-красивата и щастлива. И нека сбъднат се мечтите твои, в сърцето бликащи сега и никога да няма там място за тебе. Това е нашето послание към всички вас.
Поздрави от Гоце Делчев! Коледно чудо! В тази нощ свята сбъдват се мечтите на децата, малки и големи, с коледен дух са заредени. Но едно дете мечтае всички хора на земята да са здрави, весели, засмени и да няма от COVID заразени. Децата на воля да играят, горди в снега. Вярвам в това, че на Коледа се случват чудеса. Автор Кристина Георгиева Лукова от 3-ти Б клас. Стани, стани, Нине, Нине господине, че ти идем добри гости коледари. Тръгнали сме чак от снощи, в тези дълги тъмни нощи, че да ви търсим кой къде сте, да ви носим добри вести. Колко билки по земята, толкова здраве в тая къща. Колко звезди по небето, толкова с деца в тая къща. Колко листе по гората, толкова здраве на децата. Кажете дружина да бъде.